Извинявай, просто една молба. Тук е вече. Нека не прави тук място да седне. Извинявай, мен само. Искам да кажа нещо. Ти си партньорка. Аз съм болен човек, има да кажа. Моля се, хора, наистина сигурно говоря. Партньорка за дуо. Значи имам моя импресаро Вито Касимов. Сега ми ще направим едно пробно изпълнение. Да, то по-хора. Елвис Пресли. Момент. Добре, Това е първо в читата Тенеси. момент. Добре, окей. Дай, майсторе. Дай! Ти си човека. Не съм го. Добре, бе. Дай ме. And now, ladies and gentlemen, the kick of rock and roll, Elvis Presley! Има сцена, на която хвърчат сутиени и бикини, тъй като това време не е имало... Не е било позволено и не е имало, да. Не е имало, знаеш какво. Да. Така. Дай. Давай сега почвай. Това е отворен. Много искаш да не? Топла, да. Той ти се на Мадана. Love me. You baby, you're so charming. Your eyes, so beautiful. Your hair, so fair. And now, please forgive me, but I just want to laugh with you. Do you understand me? The next song is just for me. This song. Next song is Love Me Tender. Love me tender, love me sweet, never let me go. Ресторанта, той има човек вече. Да. You have момента е made на my кастинг. life complete. Момента на кастинг. And I X-Factor. Oh, please, baby, love me tender, love me true, all my dreams Как fulfill. да отида да бачкам се? For my love, Как да отида да бачкам? I love you, and I always will. Браво, майсторе. Take me to your heart, for is then that I belong, Чай, брита, and will never part. Love me tender, love me dear, Аре, те му кажеш тези жени. you are mine. Те иди какво не можеш, мали? I'll be yours through all years. Till the end. Почте. When at last my dream come true, darling, this I know. Happiness will follow you everywhere Шпагат! you go. Браво. Момчета, Браво, майсторе! Браво! момчета, хвърляме всички неща. Вито Касимов, знаете, правим инсталациите назад към това го изпълних. На английски. Градили и килина на английски го изпълнявах на англичане на Боровец. Браво, майсторе. Айде,